много неприятна тенденция, бих казала тревожна и опасна, че днес в 2018 година една от основните теми, която се завръща в нашето общество, това е темата за човешките права. Днес в 21 век ние отдавна смятахме, че след като сме си написали хартите, след като има демократични управления вече десетки години, а някои държави с още по-страшни традиции, отново днес ще трябва да защитаваме права от насилие, било то деца и било то срещу жените. Но ние знаем, че най-трудното на този свят е да се бориш за права. Това е най-неблагодарната битка, най-дългата и най-опасната, защото така е устроена човешката природа. Все има някой, който иска да ти ги отнеме. А когато тези оръжия са в ръцете на политици, нещата стават наистина много сериозни. Искам да припомня думите на Умберто Еко от есето му за 14 начина, по които можем да познаем съвременния фашизъм. И да прочета само едно изречение, цитат. Наше задължение е да го разкрием и да посочим с пръст всяко негово проявление. Всеки ден, във всяка част на света.